Здравейте, скъпи приятели на канала Естер. По such a time as this. Даниела Штурм е тук в парка пред Народния театър и имам пред себе си един прекрасен гост. Може ли да се представите? Казвам се Стоян. Стоян. На 26 години съм. Колкото моя син също е на тази възраст. Супер. Добре. Много се радвам. Добре. Не знам какво друго повече кажа. Няма, добре. Аз ще ви задам въпроси, Да, пък вие каквото. Да Ще продължим нататък. Много благодаря за доверието. И така, днес моят пръв въпрос към вас, а може би на ти да премине? Да, разбира се. Стоян, добре. Моят пръв въпрос е, той е много дълбок. Какъв е смисълът на живота? Има ли смисъл или просто така се появяваме, изчезваме? Да, въпросът е дълбок наистина и труден за отговор. В смисъл, ако успея да отговоря на този въпрос, Сте успели? съм успял, да, в нещо като цяло. Добре, а какво си мислите вие? Мислите ли по този въпрос? Малко парадоксално, Или някакъв изначален смисъл няма. Нали, ако, за да цитирам един мой приятел, нали, смисълът е пуловер, който сам трябва да оплетеш. Да. Нещо, Окей. което не съществува, но можеш да го създадеш. Тоест, смяташ, че ти сам създаваш смисъла на живота си? Да, абсолютно. Аха, окей. Добре де, какво се случва с нас, когато напуснем тази земя? Защото всеки един човек си тръгва от тук. В смисъл, тялото остава, но душата си тръгва. Какво се случва с нас? Имаш ли представа като млад човек? Аз абсолютно нямам представа. Нямаш представа, окей. Най-лесният отговор е просто да кажем нищо. Има ли живот след смъртта? В смисъл, смяташ ли, че има нещо или няма никаква надежда за нас, хората? Естествено няма как да знам това, което по някаква необяснима причина. Не си се замислил? Не, замислил съм се определено. Определено. Има нещо много хубаво в това да вярваме в преражданията, колкото и не е религиозно, не е в нормалните... Религиозно е, защото идва от хиндуизма. По принцип будистите и хиндуистите, да. Християнските представи. А в християнските представи по принцип го няма това нещо, но може би покрай азиатските религии е дошло, не знам. Да, много е хубаво да вярвам в тази идея, защото има някакво надграждане, нали, придобил се някакъв опит и той стои. Аха, и вие мислите, че надграждате. Пак съм на вие, на ти. Окей. Добре, Стоян, кой е този, който казва какво ще бъдеш в следващия си живот? В смисъл, ако има такова нещо, кой е шефът, който казва сега ти ще бъдеш мечка, котка, пеперуда или друг човек, нали, защото няма покритие върху това, което се говори. Разбираш ли? Да, никой няма опит Няма опит, но има някой, който има опит, но ще ти кажа след това за него. Добре? Добре, аз няма толкова да те затруднявам, но все пак ти си чувал нещо за прераждане. Добре, разбирам. Добре. Сега, един съвсем друг въпрос, само че във втората част в момента. С втора част, Стоян. Добре. Всъщност, би било интересно да знаем, че имаме надежда. Ти каза, че има прераждане. Аз казвам, че има само един живот, в който ние живеем и след това... Извинявай. Да. Казах, че има прераждане, казах, че много ми се иска да вярвам. Иска ти се, че е така, за да можеш пак да се върнеш тук на земята. Така ли? Да. Добре. Сега, съвсем друг въпрос. Ти смяташ ли, че от християнска гледна точка си морално добър човек? Защото тук при нас има един мащаб или един стандарт, по който ние можем да видим наистина добрината на хората, до каква степен е. 10 Божи заповеди си ги чувал, може би и някога. Да, разбира се, чувал съм ги. Да. Въпреки, че вече ги няма в училище. Няма ги. Да. Не съм ги чувал. Добре. Аз може ли да разбера по някакъв начин точно... Дали съм морален? Да, смисъл морално добър. Може ли да обърна огледалото към твоята съвест? Може. Може. Добре, първият въпрос. Ти лъгал ли си някога? Казвал ли си лъжи? Да, разбира се. Благодаря за твоята откровеност. Аз също. Аз не те съдя, но просто това е огледалото. Твоя приятел се усмихва зад мен.
предполагам, че и той лъга. Добре, втори въпрос. Взел ли си нещо, което не ти принадлежи? Аз специално да. Още като дете знаех как да открадна нещо. Предполагам, че да. Не мога да Може да кажа, не си спомняш, нали? Най-вероятно не си спомням. Не съм му дал голяма значимост, защото сигурно не е било нещо важно, но... Да, било е от малка стойност, но няма Да. значението. Времето не изтрива или пък това, че е малка стойността, не изтрива Така е, действието. да. Да. Добре, благодаря за твоята откровенност. Те въпросите не са лесни, но ти си смел човек. Добре. Знаеш ли какво значи прелюбодейство? Да. Защото едната от Божите заповеди казва не прелюбодейства. Знаеш ли какво значи това? Тя има две различни страни, поне на английски ги има две различни неща. Ако говориш английски, едната се казва fornication, а другата се казва adultery. Тоест, едното е да има някой секс преди брак, а другото е когато хората са женени да изневеряват на своите съпрузи. Да, За да отговоря на въпроса, със сигурност е имало. на 50%. 50% 50% е вече... в случая на прегрешение си Окей, изцяло. 50%, да, това си е... Едната страна. Това си е... Да, прегрешение. Така е. Да. Добре, благодаря за твоята откровенност, защото ние всички го правим, да. Не си само ти. Аз просто държа огледалото пред хората, за да видят, нали, къде стоят. Добре, още един въпрос. Смразил ли си някога в живота си или има ли непростителност в сърцето ти или бил ли си разгневен на някого? Това разгневен, може би за кратко. За кратко, да. Другата част от въпроса спокойно бих казал, че не съм мразил. Да, т.е. Може това е би- силна дума. Да. Добре, благодаря ти. Трета част, Стоян. Да, това е силна дума, омразата е силна дума, но има хора, които на твоя възраст, Да, не нали, се- са ми казвали, че не се имат съмнявам. непростителност и така нататък. Защото това е един вид убийство. Исус каза така, ако някой от вас мрази някого в сърцето си, той го убива духовно. Той не го убива физически, но го убива духовно. Тоест стандарта, специално при нас в християнството, е доста висок. Добре, още един въпрос. Бил ли си послушен на своите родители 100%? Или имал моменти, в които не си ги уважавал и... Не, винаги съм ги уважавал. Да. По-скоро да. По-скоро да, колко? 80%, 90%, 99%, Това са трудно измерими неща, субективни са. но не е 100%. Не е 100. Не е 100. Мисля, че никой не достига до 100. Има един, който е достигнал 100, когато е бил дете, и това е Исус Христос. И той абсолютно е уважавал своите родители на 100% и никога не е имал грях. Но и това е този, който се върна, за да ни разкаже за това, че има вечен живот. Но сега, първо да кажем, че ако трябва да те осъди Бог или да отсъди какво си направил в този живот, след като вече, нали, си тръгнеш от този свят, той би казал, че ти си невинен или виновен. Защото има престъпване на различните морални за закони. Да кажа какво би казал, той трябва да съм в неговото положение, което, нали, нямам право да се поставя в положението. Да, разбирам, но по принцип, когато сме пред съдята и съдята каже, аз имам доказателства, че си престъпил определен закон, той, разбира се, трябва да даде присъда, нали? Той трябва да изкаже тази присъда. Така че няма как, ако ние знаем, че престъпваме моралния закон, да не бъдем осъдени. И това е огледалото, което аз показвам на хората, за да се замислят. Добре, аз мисля, че както и ти, както и аз и както всички ние бихме били виновни. Защото никой от нас не може да достигне този стандарт. Но един е достигнал този стандарт и това е добрата новина. Защото Исус Христос, той не е умрял, той възкръсна. Да, той умря. И ти знаеш, че е умря за нашите грехове, нали? Окей, защото си живееш все пак в страна, която е християнска и все пак си чувал и много е важно човек да свърже точките. Исус умря за нас на кръста, за нашите грехове. И беше жестоко бит
Но той понесе всички тези изтезания, защото ни обича безкрайно много. И той възкръсна от смъртта, затова празнуваме Велик ден. Нали? Съгласен си с мен? Така. Възкръсна. Значи, възможността да бъдеш оправдан и да не бъдеш осъден от Небесния Отец съществува. И това е добрата надежда, че ако ти се покаеш от греховете си и помолиш Исус Христос да дойде в твоя живот и се довериш на Него напълно, както се доверяваш на парашут, когато скачаш от самолет, това вече е знак, че имаш вечен живот. И този вечен живот е абсолютно сигурен, защото Исус го е обещал, а Той никога не е лъгал. Да? Съгласен си с мен? Или не? Не много? Не бих казал, че съм съгласен, ако трябва да съм честен. Добре, с какво не си съгласен точно? Тъй като Исус умря за нашите грехове. Въпросът е дали ти искаш да предадеш живота си на Него или не. Само това е. Дали ти знаеш, че без Него няма вечен живот. Това е. Това, което аз нося. Аз нося тази блага вест на хората. Нека всички да разберат, че има надежда за вечен живот, но това е само тогава, когато ние предадем живота си на Исус Христос. Защото ние всички сме съгрешили и ние всички заслужаваме да отидем там, където никак не е добре и е завинаги, т.е. ада, защото сме престъпили моралния закон на Бог. Но, когато ние се покаем, покаяние, метаноя, на гръцки означава ние наистина да се обърнем на 180 градуса и да отидем при Бог и да го помолим да ни прости. И това е един вид смирение. И тогава вече. В някакъв смисъл човек, за да изпълни, както започнахме разговора, смисъла си тук на земята, в някакъв момент трябва да се покае. Да. Пета част, мисля, че вече почна, май не съм сигурна. Да. Тоест си съгласен, че ние трябва да се покаем, че имаме нужда да кажем: Господи, аз съм правил грешки в живота си, аз съм правил неща, които не са окей. Съгласен съм, че трябва да стигнем до покаянието и до пречистване. Смятам, че пътя до това може да е чрез Бог или Исус. Не е задължително да ги наричаме така, според мен, но... Но те казаха, че искат да ги наричаме така, защото това са техните имена. Това, т.е. Отец, Син и Свят Дух, но Отец изпрати Сина си, който дойде тук на земята да спаси човечеството, и то цялото човечество, всеки, който повярва. И тогава, когато Исус се възнесе, Той изпрати Святия Дух, за да може чрез Святия Дух всеки, който вярва в Него, да бъде запечатан за деня на изкуплението. Тоест един ден тези, които вярват в Него, ще имат и нови тела, няма да има болести и в Неговото присъствие ще бъде вечна радост, любов, светлина и така нататък. Там няма война, там няма лоши неща, нали? Злото е победено, но за сега все още очакваме Исус Христос да се върне в този свят. Чел ли си Библията? Не цялата, но части от нея. Добре, ти какво смяташ, Стоян? Кога е най-доброто време да предадеш живота си на Исус Христос? Не искам да знам. Добре, аз само ще ти дам един пример. Ако отидеш, да кажем, давам пример. Ако аз отида при лекаря и той ми каже, че имам някаква болест, която е смъртоносна. И ми казва, че имам 3 дни да живея и това е. Но той ми казва така: аз имам лекарство, което ще ти дам. Кога е най-доброто време аз да взема лекарството, за да може това лекарство да продължи живота ми, да го спаси? Веднага. Със сигурност инструкциите на лекаря. Веднага. Точно така. Знаеш ли защо? Защото никой от нас не знае колко време му остава на този свят. Никой от нас не знае. Ти си на 26 години, сина ми е на 26. Също. Но никой от нас не знае колко време ще бъде на този свят. Никой от нас. Нямаме контрол на това кога идваме на този свят и кога си тръгваме, нали? И е много важно да се замисляме. Аз знам, че ти ще кажеш: аз имам по-важни неща сега да се замислям, нали? Но според мен няма по-важно решение от това. Да предадем живота си на Исус Христос, който ще ръководи живота ни, който ще ни защитава, който във всеки момент е верен приятел. И няма нищо по-важно от това. Няма по-важно решение от това. Няма по-важно от това, защото можеш да имаш и най-добрата работа, можеш да имаш и милиони, можеш да бъдеш много успешен бизнесмен, но всичко това остава тук на земята. Когато си тръгнеш, ти си тръгваш
както си дошъл на този свят, така си тръгнал, нали? Всички сме така. Да. Така, значи най-важното решение е да знаем къде отива душата ни. Тоест, ако аз сега те попитам, би ли ми продал твоите две очи за $2 милиона? Мисля, че е очевидно. Мисля, не знам кой би се съгласил. Така. Защо? И да имаш 2 милиона и 10 милиона, вече очите са ти отишли. Ти няма как да се наслаждаваш на нищо повече. Край. Така. Колко повече е ценна душата ти? Тя всъщност е безценна. А когато си тръгнем от този свят, няма какво да дадем в замяна на нашата душа, освен вярата в Исус Христос. И това всъщност е голямо благословение за българите, които имат достъп до това знание и не само това, но те могат да разказват за любовта на Исус и на други хора. Аз, например, в Австрия съм повярвала чрез българин, който дойде да ми разкаже. Не австриец, не германец, не американец, но българин дойде. И това е невероятно. България е много благословена в това отношение. Добре, Стоян, мога ли да те помоля да се замислиш още днес на тази дълбока тема? Библия имаш? Не знам. Мисля, че няма. Ако нямаш, ще ти донеса една. Да. Ако нямаш, ще ти донеса, ще ти подаря една. Така, аз бих ти препоръчала също така, бил ли си кръстен във вода? Да. Ама като бебе. Да. Това означава, че ти трябва да се кръстиш сега. Защото ти сега можеш да изповядаш името на Исус Христос. Сега вече си голям. Когато си бил бебе, ти не си знал въобще за какво става въпрос. Някой друг е правил неща, които не са по твоята воля. Но ти сега можеш, чрез своята свободна воля, да дадеш своя свободен избор. Окей, много ти благодаря. Не искам да се чувстваш неудобно, но всъщност аз изключително ти благодаря за това интервю. Защото много хора ще се замислят, като те гледат сега. Дано. Добре, много благодаря. Окей, благословение.